Здравейте на всички и ви благодарим, че се включвате в това последно събитие от серията Business Talks About Human Rights с подкрепата на посолство Нидерландия в България. Какво сме ви подготвили за днес? Две презентации, в които ще поговорим за заинтересованите страни, по-конкретно в директивата, по отношение на директивата за дължима грижа във връзка с устойчивостта. Като имате възможност да задавате вашите въпроси и в чата тук, както и ще оставим накрая време да поговорим по тази тема. Кои сме ние? Аз съм Оля Пенева и съм основател и директор на Българската фондация за бизнеса и правата на човека. Създадохме фондацията преди 2 години, скоро ще навършим нашите 2 години, но от 1 година развиваме така по-засилена дейност и основната ни мисия и задача е да обясним каква е ролята и каква е връзката на бизнеса с отношение на спазване на човешките права. От началото на годината, тъй като имаше процес, в който се наложиха преговори на ниво на Европейския съюз и на европейско ниво и Европейския парламент. Тези преговори доведоха до промяна в първоначалните планове и това, което беше включено в директивата за дължима грижа във връзка с устойчивостта. От тук нататък ще я наричам просто директивата за дължима грижа, за да е по-лесно. Но всъщност ние се ангажирахме много повече по тази тема, тъй като се оказа, че няма други организации, които работят по темата. И всъщност ние работим близко с няколко различни организации, най-вече с European Coalition for Corporate Justice, която организацията заедно с представителите на различни синдикати и други международни организации, които са били ангажирани по отношение на изобщо на предложението за приемането на тази директива в преговорите и всъщност представляват до една или друга степен самите заинтересовани страни. Основните акценти, които ще покрия днес ще поговорим малко за международната правна рамка. Отново ще поговорим за директивата, като този път ще поговорим повече от гледна точка на заинтересованите страни. Правя една голяма бележка тук, или малка, но директивата, първоначалното предложение и името беше свързано с надлежна проверка. В момента този превод на директивата дължима грижа което ние наричаме надлежна проверка, е преведено като дължима грижа. Но дори в директивата, свързана с корпоративно отчитане, отново се говори за надлежна проверка, както и в няколко други документи. И затова ние решихме да използваме термина надлежна проверка, тъй като звучи по-добре и има няколко вече документа, на които използват това име. Така че в тази директива due diligence е преведен като дължима грижа, но мисля, че и двата термина ще се използват до някаква степен еднакво, така че просто правя тази голяма бележка. И вече ще уточним защо е важно да говорим за заинтересованите страни и ще ви споделим няколко примери. Така, от години насам вече има така наречените доброволни принципи, документи и стандарти, които много компании вече използват. Прилагат в тяхната работа, в практиката, в докладите за устойчивост, които са управляват и които уреждат различни проблеми или конкретни въпроси. Това е един такъв документ, Тристранната декларация за принципите относно мултинационалните предприятия, който наистина е насочен относно уреждане на трудовите отношения,
По-късно вече влизаме и виждаме глобалния договор, който урежда отношения, които са свързани най-вече с целите за устойчиво развитие и така, както виждате и тези други документи. За нас най-важните са ръководните принципи на ООН за бизнес и правата на човека и насоките на ОИСР за мултинационалните компании, защото върху тези два документа са базирани последващите законодателни вече инициативи на европейско ниво. Но заключението тук е, че тези документи от техния доброволен характер показват, че има нужда от уеднаквяване на правилата и затова лека по лека вече виждаме резултата, който ще видим тук. Преди изобщо да говорим за директивата, за дължима грижа, ви показвам, и това са само част от законите и вече инициативите, които под една или друга форма са приели процеса за надлежна проверка като важен, в зависимост от някаква по-конкретна тема или свързано с веригите на доставки. Така че темата не е нова, нещата се движат. Това, което всъщност е изискало или довело до приемане на една такава директива, е всъщност нуждата от уеднаквяване на изискванията и на задълженията, тъй като в момента може да се окаже, че във всяка държава има различни изисквания и за това една от ползите за такава една директива, ако се чудите защо ни е нужна поредната директива, е наистина да се уеднаквят тези правила, доколкото е възможно. Нека да видим как ще се транспонират, нали, сега вече как ще транспонира директивата в различните 27 държави членки на ЕСА. Но просто споделям някои от тези закони. Също така, в същото време имаме и следното нещо, което е, че знаем, че в Европейския съюз има и Европа има много сериозно решение и така заложени цели да стане климатично неутрален, въглеродно неутрален континент до 2050 година, което включва различни регламенти, различни директиви, различни законодателни инициативи. И всъщност две от тези избрах само директивата за корпоративно отчитане на устойчивостта и последната директива, тази, която е за дължима грижа, защото те най-добре покриват под една или друга форма, говорят за заинтересованите страни. Заинтересованите страни най-вече и най-добре са разписани, и след малко ще покажа, в ръководните принципи на ООН за бизнеса и правата на човека, които са основополагащ документ, приет през 2011 година, разработени от професор Джон Ръги. И те всъщност показват пак отново доброволен документ, но насоки и за държавата, и за бизнесите относно спазването на човешките права. Да, държавата си има задълженията, си носи задълженията, които са спрямо международните конвенции, договори, декларации и всичко. Но вече тук имаме един основен играч, т.е. разпознава се, че и бизнес има роля не само в създаването на стойност, чрез работа и подобряване на икономическия живот, но и чрез всъщност отговорност, чрез въздействието, което има. И също така стълб 3 говори за обезщетението, което е изключително важно, тъй като обезщетенията и ефективните механизми за защита са част от решенията, които се търсят. Може би това трябва да вредна. Тук се появява и тази нова отговорност, корпоративната отговорност за зачитане на правата на човека, която се оповава на две основни неща: ангажимент за политика за правата на човека и надлежна проверка за правата на човека. В основата и на двете, особено в надлежната проверка, говорим за ангажиране на заинтересованите страни. За да можем да извършим надлежна проверка, ни трябва да ангажираме заинтересованите страни, за да разберем каква защита имат нужда, отново трябва да работим с тях. Тук влизам просто малко в детайл да си представите какво представлява този процес. Това е един цикличен процес на оценка на неблагоприятното въздействие,
да се интегрират различните, да се види какви са въздействията, да се направи оценка, да се предотврати, да се смекчат, ако има нарушенията или рисковете, да се проследи мерките и проследяването, какво се случва с тези мерки, да се комуникира. И както виждате, в центъра отново говорим за заинтересованите страни. Само че когато говорим за заинтересовани страни, има има различни определения и по различен начин ги разбираме спрямо това откъде изхождаме. Започвайки от изходната точка, която тук вече е, говорейки за ръководните принципи, тук можем да ги идентифицираме на заинтересовани страни, например и на носители на права или така начини притежатели на права. Защо се касае нали, говорейки за заинтересованите страни, можем да си представим всичките хора, които под една или друга форма могат да бъдат повлияни, да повлияят и да бъдат засегнати от дейностите на една организация или компания. Тук имаме нашите служители, които може да са, или други служители, които да са част от веригата на стойността, клиенти, хора, участващи в тестване на продукти и така нататък. Външните, тук са общността, държавата, местната власт, неправителствени организации, дори околната среда, както и различни многостранни инициативи. Тук е важното разделение, когато говорим вече за носителите на права и говорейки за заинтересованите страни. Това са физически лица, които могат да бъдат засегнати от дейностите, продуктите или услугите на компаниите. Те се намират по-близо до дейността на компанията и всъщност най-често включват представители на уязвими групи. И тук вече виждаме или хора, които са в риск от изключване, или маргинализация. И сега виждаме жени, деца, възрастни хора, хора с увреждания, етнически групи, мигрантни и местни народи. Тъй като миналия път, в миналия ординарния, отделихме достатъчно време на тази директива, но отново само набързо напомням, че това е едно задължение на компаниите да спазват човешките права и всъщност в областта не само на правата на човека и околната среда. Това задължение всъщност формата му приема всъщност една оценка на риска или така наречената надлежна проверка, за която преди малко си говорихме. Това е в една основна насока. И сега се обръщам тук отново да обърна защо е важно да говорим за заинтересованите страни, защото вече тук влизаме по описанието, което е в самата директива. Тук вече само говорим за лица, групи и общности, чиито права или интереси са и биха могли да бъдат засегнати от продуктите, услугите или дейностите на компаниите. Отново имаме това разделение, но аз някак си го интерпретирам и може да не е правилно, но все едно тук заинтересованите страни са като че ли по-пасивни или да, те са носители на права, но те могат да бъдат засегнати. Нали, не ме цитирайте, просто мислейки, ще видите в следващия слайд защо мисля по този начин. Тоест тук е важно да се идентифицира кои са тези заинтересовани страни, които могат да бъдат засегнати от дейността на компанията. Важно е, защото те ще имат нужда от защита. Тоест, когато ние правим процес на надлежна проверка или правиме тази надлежна проверка, за да можем да идентифицираме кои са страните в риск, засегнатите страни, заинтересовани страни, ние трябва да знаем ясно да си ги идентифицираме. Има и други заинтересовани страни, но те не носят такъв риск от нарушаване. Това разграничение наистина е ключово, защото както казах, ако ние не сме наясно къде е риска и кои са хората, които евентуално техните права могат да бъдат нарушени, нашата ни е по-трудно да направим нашата надлежна проверка. За да мина на следващия слайд, заинтересовани страни се говори също така и в самата директива, която е за корпоративно отчитане на устойчивостта. Тук като че ли, ако видим само първата част, заинтересованите страни са индивиди или групи, които могат да влияят или да бъдат повлияни от действията, стратегиите, политиките на дадено предприятие. Тук за разлика от директивата за дължима грижа няма такова задължение за ангажимент с заинтересованите страни, но ако имате ангажимент, ако сте говорили с заинтересовани страни, е добре да покажете какви консултации, по каква форма са, т.е. очаква се да има прозрачност. Ето тук пак виждаме категориите, които са доста идентични: служители, доставчици, потребители, местни общности, публични органи и други.
Но това, което е, че тук говорим за засегнати страни и нали, служителите, доставчиците, клиентите, евентуално местните общности, но виждаме и хора, които може да са интересни, за които са важни или потребители, така на наречените на доклади за устойчивост. Инвеститори, кредитори, управляващи кредитни институции. Нещо, което е интересно тук е, че тук работата с заинтересованите страни е по-скоро свързана с това, свързано с вземането на решения. Кога вие взимате решения и тогава вие говорите, в смисъл се свързвате с заинтересованите страни. Това е особено важно, когато говорим за определяне на оценката на двойната същественост. Колегите, които работят по ESG темите, ще ме разберат по-добре, но всъщност идеята е, че за да може да определите какви са съществените теми, които вие ще докладвате във вашите доклади, за вас е важно да имате връзки, да говорите, да се свържете с заинтересованите страни. И макар това да не е задължително, все пак е една огромна част от работата. По същия начин, тук няма задължение за извършване на надлежна проверка, която тук се нарича надлежна проверка във връзка с устойчивостта, но тя също е свързана с идентифициране на рискове и за да можете да намерите кои са тези, нали, да разберете кои са тези рискове, за тази причина е важно да се свържете нали, да направите оценка на надлежната проверка и да говорите с заинтересованите страни. Пак набързо, просто тук споделям, че това са компаниите, които ще са в обхват на директивата. 25 са в България, но имаме вече 500, които са в обхват на директивата за отчитане, така че, както ви показах в предишния слайд, макар и индиректно, вече и ангажирамента с заинтересованите страни, и работа по надлежна проверка, вече са необходими компаниите да ги установят като процеси и начин на работа. Тази директива ще бъде транспонирана, се очаква да бъде транспонирана до 26 юли. Ефекта за повечето компании, най-големите компании, нали, всички компании ще влезе до 26 юли 2029 година. Миналия път отново споменахме тези цифри, няма да отделям внимание, но това, което исках да споделя, че всъщност задълженията, които са написани за надлежна проверка, т.е. дължима грижа, всъщност представляват процеса на надлежна проверка, който по-рано споменах, така че вие вече сте запознати с него, но просто може да ги видите как са изписани и също така колко е важно взаимодействието с заинтересованите страни, също е всъщност едно от задълженията. Има вече административен контрол и санкции, които ще бъдат наложени. Очаква се да имат надзорни органи, които ще имат правомощия за спазването на тези задължения. Също така ще има вече административно наказателна отговорност и компаниите, които не докладват и не показват, че всъщност че спазват зачитането на човешките права, т.е. те ще имат евентуално могат да е нужно да платят до 5% глоба от техния световен оборот. И което е най-важното и най-интересното за нас, е, че вече говорим за повече защита и по-добра защита на гражданите и на хората, чието права са нарушени. Тоест, вече имаме едно по-добро ниво на гражданска отговорност и обезщетение. Да, по-лесен достъп до правосъдие и по-ефективен достъп. Това естествено ще видим как ще се развие в следващите години, но има възможност за по-добър достъп до доказателства, като тук съдиите могат да изискват информация от самите компании, да се разбере по какъв начин, какви са доказателствата или евентуално информация, която е необходима. Давностни срокове, които са за минимум 5 години, за да може да може да се проведат искове, които да са срещу нарушителите, и също така има възможност за представителни искове, което е най-важното за нашите колеги от неправителствения сектор и също така от синдикатите. И накрая, какви са ползите от тази директива за хората, защита на човешките права, по-добри здравословни условия на труд, за компаниите, просто това ще спомена: хармонизирана правна рамка, по-добре управление на риска, и също така за развиващите се страни, устойчиви инвестиции, подобряване на практика, свързана с устойчивостта. И преди да дам думата на нашия гост. Само показвам два примера, които също ще споделим и с вас в тази презентация.
да видите примери и от извън България, и които са свързани с работа с големи корпорации или с компании, които работят с или неправителствени организации, или експерти, които изцяло работят по темата за правата на човека. Като дори в България имаме добри примери, разглеждайки дори примера на Confluence, WWF България, в което е една много добра инициатива за подкрепа за устойчиво рибарство и биоразнообразие. С това свършвам моята презентация и за мен е с огромна радост да представям вече Камелия Димитрова, която е основател и директор на фондация Дигнита, и тя ще ни разкаже за трудовата експлоатация и ще ни покаже малко по-практически как се прилага рамката, за която до сега говорих. Камелия, ти. Благодаря, Оля. Здравейте и от мен. Изключително ми е приятно да участвам в днешния вебинар и така поздравление на Оля за пионерството да постави тази тема и да я свърже конкретно с човешките права и противодействието на трудовата експлоатация, тъй като действително смея да твърдя, че това е почти така, за първи път се представя тази тема в тази взаимосвързаност и сега директивата по някакъв начин ни павира пътя да говориме за човешките права и ролята на бизнеса в опазването на човешките права и противодействието на експлоатацията. Аз определено не съм експерт по директивата. За нас това също е така нова тема, нова инициатива. Моята експертиза е в областта на противодействието на трафика на хора. Фондация Дигнита, на която аз съм основател, също работи конкретно в тази област, в областта на превенцията на трафика на хора и на подпомагането на пострадалите лица. Пресечна точка с директивата имаме от гледна точка на това, че в трафика с цел трудова експлоатация една голяма част от жертвите, и това става все по-изразено в последните години, идват точно от сложните вериги на доставки. И затова ние, правозащитниците, естествено приветстваме директивата и съответно нейното бъдещо транспониране. Сега ще споделя моят екран, за да наблегна именно на тази област, на областта, свързана с аспекта на защита на правата на човека и превенцията на трудова експлоатация. Секунда. Виждате ли моят екран? Да, виждам го, само го дай на Presentation Mode, да можем да виждаме големия екран. Да. Така, ролята и значението на заинтересованите страни в директивата за дължима грижа. Това е мисията на Фондация Дигнита. Единственото, което мога да добавя, е, че ние така между себе си се шегуваме, че Дигнита, тя е основана от жена, всички в управителния съвет са жени, така феминистка организация, и тълкуваме Дигнита като достоинство в женски род. По отношение на трафика на хора, това е сложното престъпление, с което ние противодействаме. Няма да задълбаваме изключително много в дефиниция на престъплението, но това е сложно престъпление, което има 3 компонента, за да бъде квалифицирано като трафик, а това е именно действието, което е проактивно и включва набиране, транспортиране, прехвърляне и укриване. Трябва да има средство. В ситуациите на трудова експлоатация най-често средството е чрез измама, чрез използване на принуда или чрез въвеждането на лицето в заблуждение, т.е. измама, чрез използване на състояние на зависимост или на уязвимост. И за да квалифицираме престъплението като трафик, трябва да имаме експлоатационна цел. И днешният фокус е точно върху принудителния труд или трудовата експлоатация, ролята за която и противодействието за която играе и директивата за дължима грижа.
Сега първо да вметна една дефиниция на МОТ, Международната организация на труда. Принудителният труд, трудова експлоатация можем да имаме, когато имаме работа или услуга, изисквана от дадено лице под заплаха от каквото и да било наказание и за извършването на която работа въпросното лице не е изявило доброволно намерение. Насилствен труд, това също е възможна хипотеза в веригите на доставки или пък като престъпление трафик на хора. За насилствен труд говориме, когато има физическо или сексуално насилие или заплаха за използването на такова насилие, когато има ограничаване на движението на лицето, например чрез задържане в затворено пространство или пък когато в нашия случай трафикантите не му позволяват да има контакт със своите общности, роднини и така нататък. И когато едно лице е държано в подчинение чрез дълг. Когато в нашия случай, много често случаите, по които съм работила, едно лице, когато е било обект на насилствен труд, неговият така наречен работодател, казвам така наречен, защото той в случая е извършител на престъпление, неговият работодател му вменява, че той е длъжно да полага този труд, но няма да получи своето възнаграждение, тъй като той дължи на работодателя, дължи пари, заради това, че работодателя му е намерил примерно квартира или за това, че работодателя, например, е обезпечил мястото за настаняване. Много често в случаите на трафик с цел принудителен труд, лицата се озовават в ситуация, в която живеят в предоставени места за обитаване, които са предоставени от самия работодател и за което работодателя в последствие удържа възнаграждението му или отказва да го изплати. В насилствения труд много често срещаме също и задържане на документите за самоличност, паспорт, лични карти и така нататък. И чрез това задържане реално работодателят упражнява контрол, тъй като той ограничава движението на дадено лице. Това са някои от дефинициите така на насилствения труд и всъщност това е едно доста широко разпространено явление, тъй като отново според МОД 25 милиона души близо по света са в ситуация на принудителен труд и са жертви на това престъпление. Така, сега да се върнем към директивата. Оля направи много подробна рамка на директивата и задължението, което тя вменява на дружествата. Определихме всъщност и кои са дружествата, които следва да прилагат директивата. Да, има един относително висок праг на дружествата и около 25 попадат пряко под разпоредбите на директивата, но също така бих искала да кажа, че голяма част от другите дружества попадат непряко под разпоредбите на директивата, защото дори и малки компании, когато те са в част от подизпълнителите на една сложна верига на доставки, основното дружество е длъжно да прилага и да изисква прилагането на същите правила от съответно своите подизпълнители. Това за нас е един много важен елемент, тъй като действително ни позволява да разширим по някакъв начин обхвата на тези разпоредби и на тези стандарти, наложени от директивата. Аз ще се фокусирам единствено върху два компонента на директивата, които бяха въведени от Оля, и това са именно задълженията за надлежна проверка и задълженията за оценка на риска. И именно в рамките на тези два компонента ще се опитам да изтъкна и ролята на заинтересованите страни, в случая на ролята им като партньори на бизнеса за въвеждането на тези два елемента, надлежната проверка
и оценката на риска. И в финала на моята презентация ще се опитам да очертая каква е ролята на неправителствените организации. Според мен, аз съм също така двигател на неправителствена организация и какво правим ние конкретно като организация в областта на спазването на човешките права и превенцията на трудовата експлоатация. Задължението за надлежна проверка, това, както Оля спомена, включва оценка на целите вериги на доставки с цел установяване на потенциални нарушения на правата на човека, като например принудителен труд и експлоатационни практики. Тоест директивата оценява рисковете от принудителен труд и експлоатационни практики в веригите на доставки. Трябва да ви кажа, че от моя опит, всъщност последните случаи на трафик цел трудова експлоатация, които регистрираме на ниво ЕС, са именно и все повече в сложните вериги на доставки. От фирмите се изисква да създават и изпълняват планове за действие, насочени към намаляването на рисковете, свързани с трудовата експлоатация. Директивата също така задължава дружествата да ангажират заинтересованите страни, област, която беше доста изчерпателно представена от Олга, да също така да извършват мониторинг и докладване за своите мерки. И всъщност Олга също сподели и някои от различните държави, които вече са внедрили подобно законодателство, както и различни компании, които прилагат подобни практики. Говорихме също и за прилагането на санкции. Това, което искам аз да очертая, тъй като действително това е една област, която е изключително нова за нас. В случая аз не мога да преценя доколко участниците ни тук са от бизнеса, доколко са от гражданските организации, доколко са просто потребители на услуги, но все пак съм длъжна да подчертая, че това е нова директива и съответно тези области, които очертава, са нови за нас. За това ще си позволя да ви дам един пример за картографиране на веригите за доставки, който пример е от практиката на Организацията за сътрудничество и сигурност в Европа, ОССЕ, която е, така мога да кажа, един от пионерите в прилагането на надлежните проверки в веригите на доставки. Имат изключително добре разработени методологии за извършване на тези надлежни проверки, както и практика на самата организация, която също ангажира много сложни вериги на доставки за изпълнението на своите дейности и своите мисии. Картографиране на веригите за доставки, т.е. започва с това да идентифицираме кои са доставчиците, къде са разположени, какви стоки или услуги предоставят, кои са ни подизпълнителите, къде се намират, каква е тяхната роля, какво е географското им местоположение. Като тук е от решаващо значение да установим къде се намираме, тъй като има конкретни държави или региони, в които рисковете от трафик на хора или трудова експлоатация са доста по-високи. Това са държави с слабо трудово законодателство, високи нива на бедност или пък държави с конфликтни зони. В картографирането също очертаваме кои са индустриалните сектори. Важно е да видим в кои са индустриалните сектори, в които работим, тъй като някои от секторите са много по-високо рискови и за това ще говоря и малко по-натам. Оценката на риска. Съвсем скоро много дружества ще бъдат задължени да извършват тази оценка на риска. И ето един пример какво може да включва тази оценка. Идентифициране на потенциалните рискове, като тук, особено ако сме в по-малко предприятие, можем да използваме наличните ресурси. Глобалния индекс за робството, показателите на МОД, докладите на неправителствените организации. Като правим оценка на риска, трябва да разгледаме ключови фактори като характер на работната сила, условията на труд, има ли опасни, нископлатени или по друг начин експлоататорски условия на труд, географското местоположение,
Отново, намира ли се доставчикът в високо рискова държава или регион? Примерът с Nestlé, между другото, те действително така са от компаниите, които имат подизпълнители в изключително много държави и изключително много рискови сектори. И съответно те са длъжни да проверяват своята верига на доставки и съответно тяхната оценка на риска започва с това къде се намира конкретния доставчик, високо рисков ли е този сектор, високо рискова ли е държавата, така че реално те трябва да приоритизират къде да извършват по-надлежна проверка, защото те реално, техните презентации, това, което съм чула, те нямат възможност да извършат проверка на всички подизпълнители. Може да си представите, че това са стотици и стотици и стотици подизпълнители в сигурно над 20 различни държави. Тоест, те трябва да приоритизират и приоритизират чрез правенето на тази оценка на риска. Какви са практиките на доставчика, какъв е процесът на набиране на персонал, какви са договорните условия и така нататък. И след анализиране на нивата на риска, това може да се направи чрез качествен подход, нисък риск, среден риск, висок риск, както и при други по-количествени инструменти, съответно се определят приоритетите, къде да внимаваме по-стилно по отношение на веригите ни на доставките, като имаме предвид, че все пак всички компании работят с относително ограничени ресурси. Това са двата основни инструмента – картографирането и оценките на риска. Според мен това са два компонента, в които и неправителствените организации могат да са в полза на компаниите и тези компании, които биха искали да внедряват етични практики, които зачитат правата на човека. Какво могат да направят неправителствените организации, за да подпомогнат бизнеса в внедряването на директивата? Първо, от една страна, можем да сме активни в ролята ни на застъпници, да повишаваме осведомеността за директивата сред дружествата, сред общностите и потребителите. Можем да участваме в изграждането на капацитет, да предоставяме обучение и ресурси на дружествата, особено за малките и средни предприятия, които ще бъдат обхванати от директивата по силата на подизпълнителите на по-големите дружества, именно да ги подпомогнем, така че да внедряват тези механизми с ограничения ресурс, да подчертаваме добрите практики в областта на корпоративната устойчивост и отговорност. Неправителствените организации, особено изследователските институции, могат да създават независими системи за мониторинг, да публикуват доклади и да оповестяват добрите практики. Ролята на неправителствените организации също са в областта на ангажиране на заинтересованите страни, т.е. да подпомагаме предприятията да ангажират заинтересованите страни, включително и засегнатите общности, за да съберат информация и обратна връзка. И това, пример, е много директен пример с нашата работа на организация Фондация Дигнита, която реално работи с засегнатите общности и конкретно с работниците, пряко засегнатите общности, както ги очерта Оля, работниците в веригите за доставки. Неправителствените организации могат да провеждат изследвания за въздействието и естествено да работят в сътрудничество с предприятията, така че да разработват устойчиви практики и да правят обучения. Много набързо ще си позволя последните 3 минути да ви... освен това, последно ролята на неправителствените организации е в правната помощ и подкрепа, конкретно на засегнатите от трудова експлоатация и в организирането на публични кампании за повишаване на осведомеността на потребителите, също така, на самите потребители, така че те да търсят етично произведени стоки и услуги.
Разбира се, също така да се застъпват за ефективни политики с цел гарантиране, че директивата ще бъде прилагана. Съвсем накратко ще разкажа за това, което ние правиме. Първо идентифицираме рискови сектори, рискови практики и уязвими групи към трудова експлоатация. Тоест, когато един бизнес прави своята оценка на риска, би могъл да ни консултира. Кои са най-рисковите сектори, кои са уязвимите групи по отношение на трудовата експлоатация, т.е. така, че да могат да приоритизират своите действия по отношение на надлежните проверки. Ние работим по линия на превенция сред рискови групи, правим и публични кампании за повишаване на осведомеността по отношение на трудовата експлоатация. Фондация Дигнита предоставя правна помощ на пострадали лица. Оля говори за възможностите за търсене на компенсация, т.е. ние можем да представляваме пострадало лице от трудова експлоатация, така че то съответно да получи компенсация за експлоатация и правонарушенията, на което е било обект. И съответно ние се застъпваме и за ефективни политики за превенция на трудова експлоатация и за защита на жертвите. Накрая ще ви покажа кои са рисковите сектори и бизнеси в България и в Европа по линия на трудовата експлоатация. Това е резултат от доста изследователски труд от наша страна по линия на трудовата експлоатация и това са основните рискови сектори, където най-често се срещат експлоатационните практики. Селско стопанство, туризъм, строителство, промишленост, особено месопреработвателна, транспорт, домакински грижи, грижи за възрастни, един изключително слабо регулиран сектор, услугите за разкрасяване, между другото и съответно имахме изключително много случаи на експлоатирани лица в автомивките и се оказа, че всъщност те са в сложни вериги на доставки от по-големи корпорации, които съответно са наемали подизпълнители и не са били наясно за условията на труд. За селското стопанство и туризма мога да говоря изключително много, но ще го направя единствено в сесията за дискусия и ако това представлява интерес за вас. Това, което ние правим по отношение на пряко засегнатите, заинтересовани страни, на лицата, които носят права, а именно на потенциалните работници в вериги на доставки, е да ги алармираме за рисковете и за рисковите обяви за работа, които биха могли да носят практики на трудова експлоатация. Това направихме пак едно пионерско усилие в полза на украинските жени в България. Направихме анализ на 420 обяви за работа, насочени към украинските бежанки. И направихме го чрез търсене в социалните мрежи, прозвъняване по метода на тайния клиент. След това попълнихме събраната информация в въпросник и я анализирахме, така че да ги алармираме чрез така систематизиран подход, регресионен анализ за основните рискови обяви, които са пряко насочени към тях. Ето тук ще видите какви бяха основните рискови обяви, насочени към тях. Рискови обяви, в които работодателят изисква много лична информация, но не търси никакви документи, които касаят професионалния опит. Примерно, търси се снимка или пък копия на паспорт, но не се изисква CV. Това са обяви, в които няма налична информация за компанията работодател. Това са обяви, в които всъщност работодателя приемаше всякакви кандидатки, които не притежаваха квалификацията, които всъщност той беше заложил.
това бяха обяви, в които нямаше договор или нямаше никаква информация за договора за съответното лице. Тоест, ние работим изключително пряко с заинтересованите страни, така че да им предадем основните рискове за тях, когато търсят своето място в една потенциална верига на доставки. Камелия, извинявам се. Камелия, понеже вече сме 4:47, просто още една-две минутки и да... Да, така че това направихме, това са нашите оценки за риска, които правим конкретно за да предотвратим трудова експлоатация. Тези обяви след това ни помогнаха да направим информационни материали и ето всъщност как информираме търсещите работа за конкретните рискове от трудова експлоатация въз основа на емпиричния анализ на това къде се крият тези рискове. Това са така наречените ни женски кръгове. Аз всъщност днес приключихме един такъв женски кръг и още съм в мястото на среща на нашите домакини в ситуационния център. Тук пряко информираме украинските бежанки как да се предпазят от това да станат жертва на трудова експлоатация. Нашата организация, както казах, също предоставя правна помощ на пострадалите от трудова експлоатация и съответно ние намираме и своето място в изпълнението на съответната директива, тъй като можем да представляваме пострадали лица. С това всъщност приключвам моята презентация. Надявам се, че ви е била полезна с цел да очертая как една гражданска организация може да стане част от изпълнението съответно на директивата за дължима грижа и как ние можем да сме част от заинтересованите страни в изпълнението на директивата. Благодаря ви много за вниманието. Мелия, искрени благодарности. Толкова беше интересно, че аз дори не исках да те прекъсвам, обаче продължаваше и реших, че е време. Аз исках да ти благодаря за това, че ти спомена малките и средните предприятия, защото аз не успях да покрия тази част, но да, факт е, че индиректно ще бъдат засегнати. Другото, което само исках да уточня, и първоначалната идея и ръководните принципи са говорили за цялата верига на доставки. Това, което се случва в тази директива, ще обхване нагоре по веригата и надолу, но само транспорт, дистрибуция и съхранение. Тоест, потребителите и какво се случва с самите вече оттам нататък, какво се случва. Да, потребителите не са засегнати и всъщност това е една от критиките, защо нали, че не обхваща цялата верига на стойността, а всъщност са въвели верига на дейностите, което е по-странно така, нали, техни си термин. Това просто исках само да уточня за целите на този вебинар. Отваряме, макар и остана с малко време, ако има някакви въпроси от всички, ако искаш, Камелия, само да спреш да споделяш, за да можем да видим нормално екран. Добре, виждаме, че Божидара Цветкова пита дали има надзорен. Не, значи ще ви кажем какво се случва в момента в директивата, доколкото, значи, когато ние започнахме да работим по директивата или да бъдем по-ангажирани по някакъв начин, Министерство на труда и социалната политика и Министерство на иновациите бяха министерствата, които до този етап, говорейки до май-юли, бяха ресурсните или потенциално ресурсните министерства. За сега, доколкото разбираме, и това е последната информация, която имаме, още файла не е разпределен, т.е. не знаем кое ще бъде министерството. Вашия въпрос относно надзорен орган, това ще е, нали, много по-късен етап, така че първо за нас е важно да видим какво ще се случи по отношение на разпределение на папката и кое министерство всъщност ще го поеме. Благодаря. За нищо. Някакви други въпроси или коментари? Няма. Добре, аз тогава ще си позволя да задам един въпрос към Камелия. Наскоро бях на едно обучение, в което всъщност
така смело беше назовано, че в България, примерно, принципно няма проблем с принудителния труд и ние нали, няма от какво да се, от какво да се притесняват нашите работодатели, както и самите бъдещи или настоящи работници. Можеш ли да ми кажеш всъщност какво е твоето мнение и дали има някакви документи, доклади, към които ние можем да се обърнем, за да може да ги използваме в нашите бъдещи презентации? Да, по принцип в България трудовата експлоатация и трафика с цел трудовата експлоатация е втората най-разпозната, най-идентифицирана форма, ако съдим по съдебната статистика. Съдебната статистика е изключително консервативна, защото за да се докаже това престъпление е изключително сложно. Още повече, че в трудовата експлоатация лицата не се самоидентифицират като жертви и чрез тази схема на това, че ще им бъде изплатено възнаграждението, те остават в ситуация на експлоатация изключително дълго. Тоест, ние определено имаме проблем. Тъй като България все още продължава да е една от основните държави източник на жертвен трафик в Европейския съюз и в Европейския съюз всъщност драматично нарастват дела на случаите на трудова експлоатация. Превес е сексуалната експлоатация, но през последните 5 години, в последните 2 доклада, драматично нараства дела на трудовата експлоатация, така че те са почти вече наравно в ЕС. От една страна органите започват да я разпознават, преследват по-активно, но имайте предвид, че в крайна сметка и с тези икономически кризи, в момента и бежански кризи и така нататък, предпоставките за трудова експлоатация нарастват и съответно нарастват и броя на жертвите. В България имаме проблем с тази. Дори мисля, че можем много така смело да твърдим, че и в рамките на страната имаме огромен проблем с трудовата експлоатация. Имаме много рискови сектори и също така, освен държава източник на наши български граждани, които стават обект на трудова експлоатация, ние вече ставаме и държава на дестинация, защото тук вече започваме да внасяме много чуждестранна работна ръка, но вече се регистрират всякакъв вид престъпления. Много често принудителният труд, трафика с цел трудова експлоатация остава скрит зад разпознаваеми административни нарушения, защото много малко са органите, които могат да доведат производство до успешен край, трафик с цел трудова експлоатация, но много често, примерно, има смесване на нарушение на трудовите права и остава неразкрито всичко друго, което остава зад това. Така че да, имаме проблем, както за това, че изнасяме работна ръка, която остава обект на трафик с цел трудова експлоатация, така че, но и с това, че и в България си имаме рискови сектори, рискови практики и пострадали лица. Благодаря ти за изчерпателния отговор. Още някакви въпроси или коментари от участниците? Мисля, че няма. Това, което е като мое заключение, Камелия, е, че определено следващия ни вебинар или по-скоро workshop или нещо, което можем да направим, е свързано с веригите на доставки, защото там има и практически възможности да се влезе по-надълбоко, да се направи една оценка на риска, да се види как да се приоритизират рисковете. Така че мисля, че това е така една много голяма тема и това ще бъде определено, може би, следващата година насока, но нали, за тези, които сте днес тук, благодарим ви, че ни гласувахте доверие. Ние ще споделим и презентациите, и видеото, и линк, за да можете да го гледате по-късно. Ако имате някакви въпроси към нашата организация или към Камелия, които са излезли, ви приканваме да се свържете с нас. И ако има теми или искате да работиме заедно по следващите стъпки, тъй като наистина за нас е важно да съберем повече капацитет, да развием повече капацитет и в организациите и да създадем една когато да работим заедно, така че ви благодарим за днес. Камелия, ти искаш ли да кажеш нещо преди да приключим?
Всъщност аз виждам определено така един потенциал на това с какво гражданските организации, изследователските институции, правозащитническите организации действително могат да подпомогнат бизнеса в прилагането на директивата и ти го очерта. Можем да сме полезни в създаването на инструменти за оценка на риска. Нашето знание по отношение на рисковите сектори, рисковите практики сред уязвими групи биха могли именно да се включват в инструменти и високите стандарти, които и твоята организация промотира, така че реално да улесняваме бизнеса в прилагането на директивата и така, че да предпазваме хората от експлоатация. Благодаря. Много хубави последни думи. Благодарим на всички отново за включването. Виждаме, че е била полезна презентацията. Отново, ако имате някакви въпроси, ние сме на разположение и пожелавам хубав следобед на всички. Довиждане от мен. Благодаря, Камели, отново. До скоро. До скоро.